те обичам, казва ти, и да не го държи. Сърцето му може повече, към дете, с доброто сърце. След 2 години ще им кърти. Защитано. 2-3 години край. Кърти ги. Всички ще бегат от него. След 2-3 години ще бегат. Да. Какво става? Глей. Камък. Глей. Камък. Сърцето вълни, очите покумери, пътят плакана, от него тя го защити. На тъмно с заключеното и сърце, тя не казва нищо, а мълчи си само и реве. За малкия Васил.